Щастлива, че нашият следващ говорител в сутрешният ни панел е госпожа Маргарита Попова. Тя е при нас в обувките на Българската стопанска камера, но госпожа Попова като вице-президент на България в периода 2012 и 2017 година има един малко по-висок поглед. Госпожа Попова, бих ли могла да ви покаля? Благодаря много за поканата. Уважаеми участници във форума, скъпи колеги, днешният форум е очакван с вълнение от всички. Подготвен е сърцето с много положителна енергия и с професионални умения. Всички очакваме ангажирани дискусии и нови послания да изпълнят европейското пространство на свобода, сигурност и правосъдие. Да консолидираме нови територии за мирно и съвместно изграждане на ценности на основата на знания, да открием нови възможности за бъдещето на конкуренцията в Европа като водеща световна икономика и като общество на знанието. С цел иновативно преподаване и учене за всички чрез нови технологии и образователни ресурси със свободен достъп, Европейската комисия предприе поредица от действия за модернизиране на висшето образование, така че да се въздейства върху цялостното социално-икономическо развитие както на европейското общество, така и в трансграничен контекст. Какви са отношенията висши училища бизнес и имат ли значение за изграждане на национален социално-икономически и културен модел, в който образованието е фундамент? Разбира се, че да. С решение на Националното събрание на нашата страна от 10 март 2015 година ние имаме нашата национална стратегия за развитие на висшето образование за периода 2014-2020. Тя съответства и на духа на програмата на Организацията на Обединените нации за устойчиво развитие до 2030 година. Стратегията е напълно съобразена с основополагащи документи на европейско ниво, както и с програми и стратегии на национално ниво. Изготвени са десетки анализи и отчети за предимствата и дефицитите на националната ни образователна система относно координирано, съграждащо и устойчиво сътрудничество между висшите училища и бизнеса. Педантично се отчитат предизвикателствата между висшето образование, трудовата мобилност и трудовата миграция. Анализират се недостатъците в изграждането и утвърждаването на изследователска и иновационна култура като фундамент за модернизиране на държавата и на обществото. Всичко това, скъпи колеги, има смисъл само ако целта е да изграждаме и да утвърждаваме европейски, социално-икономически и културен модел с национални корени, в който образованието и бизнесът имат решаващо участие, а не просто да мислим как днес и моментно да поемаме стихиите на пазара или пък да добавяме още към и без това внушителните количества теоретични проучвания за кариерно ориентиране и израстване на младото поколение. Всяко общество и всяка държава ревниво пазят и изграждат свой културен модел, в който образованието и бизнеса имат ключово значение. Всеки модел създава ценности, допълва и обогатява други национални образователни модели, споделя култура, което означава споделяне на сигурност в днешния дълбоко трансформиращ се с много полюси свят. Всеки опит един модел да бъде изтръгнат от корен или да бъде обезличен, убива историческо богатство, което всъщност се създава и за други светове. Нека да погледнем българския конституционен модел. Основните права в социалната сфера относно образователното развитие са предназначени да защитават човешкото достоинство. Те гарантират свободен избор на професии и забраняват дискриминация на всякакви основания. За развитието на икономиката пък е прогласен принципът за свободна стопанска инициатива. Така в Конституцията ни са отразени икономическият и социалният фундамент на държавното ни устройство. Те са достатъчни за разгръщане на обща икономическа и на обща социална политика, където държавата има универсална отговорност да създаде условия и сигурност.
Специалните политики обаче в полето на образование и бизнес са в очевиден дефицит и за тяхното разгръщане е неуместно да се чака само държавата. Критерият на Европейския съюз за лимитиран дял от населението, което да има висше образование, се интерпретира зле и не решава проблемите с недостига на кадри. Държавата отдавна по Конституция се оттегли от пряката стопанска инициатива, която е в ръцете на свободни частноправни субекти. От тях ще дойдат интелигентни идеи и вдъхновение и иновативни решения. Точно за такива политики, струва ми се, трябва да говорим на форуми като днешния, на който сме заедно бизнес, образование, публичен и частен сектор. До днес по-скоро декларираме взаимно разбиране и готовност за сътрудничество, но като че ли се движим в отделни писти. Не само солидните конституционни основания, но и новите реалности, като масираното нахлуване на нови технологии, ролята на интелектуалния капитал, новите знания и новите идеи, премахват преградите между бизнес, образование и наука, изискват ново мислене и нов менталитет в нова среда. Призовават за ново отношение към същността и целите на сътрудничеството. Висше училище – бизнес. Принос на нашата стопанска камара в тази насока са, освен вече приключени с прилагане на успешни резултати проекти, участието ни в проект по програма за трансгранично сътрудничество Дунав 2014-2020 с още 20 други партньори за постигане на съответствие между висшето образование и пазара на труда. Активно работим и в група за създаване на система за подготовка на кадри за нуждите на електрическата мобилност, както в средното, така и в висшето образование. Знанието, знаем всички, е стратегически фактор за бъдещето на конкуренцията. Светът днес вече е в водовъртежа на индустрия 4.0. Без съмнение ще е нужен нов стратегически капитал за създаване на ценности. Той ще действа в силно динамична и в остро конкурентна среда. Компаниите са устремени сами да създават бъдещето, вместо то да ги застигне, а те да се нагаждат към него. Днес все по-често инвестициите се насочват към нови концепции, иновации и проекти за сметка на разширяването на производствени мощности и съоръжения. Съществен дял от стойността на продуктите и услугите се създава от знание и идеи. С основание се поставя въпросът за бъдещето на конкуренцията, за съдбата на традиционното знание, което трябва да насърчава открития в нови конкурентни пространства. В претенциозния свят на съвместно създаване на ценности, образованието, бизнесът и потребителят ще играят по нови правила, където всеки ще иска да извлече икономическа ценност и ще трябва да е ясно кой носи риска. Образованието днес е икономиката утре. Изисква се ново знание, нов достъп до компетенции, нов организационен и лидерски капацитет и в образователната система, и в икономиката. Придобитото образование и квалификации няма да важат за цял живот, а ще бъдат въведение и подготовка за прехода към учене през целия живот. Процесът на интердисциплинарно придобиване на знания и тяхното споделяне, експериментирането и откривателството ще развиват у младия човек личен, нетрадиционен начин на мислене, а липсата на ключови компетенции у работната сила е и ще бъде една от основните пречки за устойчив икономически растеж. Затова ние, работодателите, трябва да гледаме по нов начин на инвестициите в образованието на работна сила. Интересно е да споделим тук какви ще бъдат отношенията между образование и бизнес на глобално ниво. Няма съмнение, че те ще бъдат много и ще имат сложни измерения. Сигурно обаче едно. На глобално ниво първостепенен фактор за бъдещето на конкуренцията ще продължава да бъде правосъдието като базов фундамент в голямата система държавност, сигурност, култура. Законът, неопорочен при създаването му и непорочен при прилагането му, е единствената колективна гаранция за защита на личността, свободата и собствеността. Ако някой тук обаче сега очаква горещо да пропагандирам образованието по право като цяло, би познал само наполовина.
Бих извела днес пред скоба интердисциплинарното образование по антикорупция, което е от фундаментално значение, защото злоупотребата с власт и разяждащата корупция са отрова за бъдещето на конкуренцията. В тази връзка висшето образование и бизнесът трябва да разработят набор от обучителни, изследователски, научни и технически дейности, които да бъдат, разбира се, финансово обезпечени и с които да изграждаме нов стратегически, социален и лидерски капитал и да гарантираме видимост на таланта и видимост на почтеността при съвместното създаване на ценности. От своя страна, правосъдието във всички свои клонове също трябва да има свои концепции за бъдещето на конкуренцията, различни от концепцията на бизнеса, който в процес на иновации и открития непрекъснато експериментира. А консерватизмът на правосъдието, което е негов иманентен белег, винаги ще създава точка на напрежение в света на конкуренцията. И въпреки различията между бизнес и правосъдие, общото от тях, което днес трябва да откроим, е много по-съществено и то е в отговорността пред обществото за налагане на справедливост и, разбира се, в оценките на риска. Антикорупционните обучения би следвало да имат силен акцент в области като корпоративно управление, бизнес и интегритет, смекчаване на различни видове риск, насърчаване и поддържане на етична организационна култура. Проучванията и изследователските дейности трябва да бъдат неразделна част от обучителните програми, както при стандартизираните, отворените обучения, така и при обучения според конкретни нужди на бизнеса. Крайно време е да се разработи и единен глобален антикорупционен индекс, който реално да отразява нивата и същностните характеристики на различни корупционни практики, а не това да става на базата на превратни до цинизъм субективни възприятия, обагрени партийно-политически. Отношенията висше образование бизнес на микрониво са друг проблем, който би било добре да обсъдим днес. Днес у нас, според специалисти, предприемаческата среда е сравнително слабо развита. Около 93% от активните фирми са микропредприятия, а 6% от тях са малки. Фамилният бизнес е малка част от облика на българската икономика, от нашия социално-икономически и културен европейски модел. Той се развива в традиционни сектори – търговия и услуги, хотелиерство, ресторантьорство, строителство – преработваща промишленост, селско стопанство и образованието и бизнесът дължат намиране на решения на въпроса за приемствеността на фамилния бизнес, на трансфера на бизнес по посока собственост и управление. Този въпрос е част от живота на поколенията в едно общество и има не само социално-икономически, но и дълбоки философски измерения с отпечатък върху нашия бъдещ национален европейски социално-икономически и културен модел. Изоставаме в решаването му и това според учени и според експерти ще създаде неблагоприятни последствия за развитието на икономиката на страната. Скъпи колеги, така накратко се опитах да очертая рамката, в която трябва заедно да продължим напред. Радвам се, че програмата, която сме подготвили като организатори, е разнообразна и пъстра и ще можем да обърнем внимание на всичко, което е важно за нас днес, за да имаме едно сигурно и стабилно европейско пространство на свобода, сигурност и правосъдие. Желая успех на форума и благодаря, че ме поканихте да споделя моите виждания и като политик, и като човек, който в момента работи в Българска стопанска камара и заедно, предполагам, ще имаме желанието и имаме възможностите да вървим напред. Благодаря много, госпожо Виламовска.